Сутрин ставаш и си разбит. Не, това не е нормално и не е просто умора. Тялото ти е изчерпано. Стресът буквално ти източва магнезия всеки ден и после се чудиш защо си напрегнат, раздразнен, уморен, с крампи, с лош сън, с сърцебиене. Това не е в главата ти. Това е тяло, което няма ресурс и ако продължиш така, идва нещо по-коварно. Нарича се мозъчна мъгла. Забравяш, разсейваш се, губиш мисълта си. Защо се случва това, ще ти покажа в следващото видео. Разпознаваш ли се? Не го игнорирай. В общността ни показваме как да спреш изчерпването и да възстановиш тялото си. Линкът е в заглавието.